Здравейте, аз съм Йорк, продуктов мениджър в EGO. Горд съм да ви представя професионалната самоходна косачка LMX 7600, проектирана да осигури изключителна производителност, издръжливост и ефективност за професионални потребители. Със своята огромна режеща платформа от 76 см, два батерийни порта и лек, но здрав дизайн, тази косачка е създадена да обработва големи площи бързо и удобно, като всичко това се захранва от 56-волтовите ARC литиум батерии на EGO. LMX 7600 от серията ProX е създадена за професионални озеленители и екипи за поддръжка на зелени площи. Тя е проектирана да се конкурира директно с бензиновите професионални косачки, но с допълнителните предимства на батерийното захранване, по ниския шум, нулевите емисии и намалената поддръжка. В сърцето на косачката LMX 7600 е системата с два ножа, разположена в 76 см суперкомпозитна платформа. Двата 38 см ножа създават по-силен въздушен поток, който помага да се предотврати запушването и подобрява изхвърлянето на окосената трева. Това също така спомага за по-финото косене на тревата и подобрява резултатите при мулчиране. Препокриващите се ножове дават по-равномерен завършек на тревата от единичен нож. Това намалява натоварването на ножовете, осигурява по-голям въртящ момент и удължава времето за работа. Широката платформа ви позволява да покривате по-голяма площ за по-кратко време, докато системата с две батерии Peak Power черпи енергия едновременно от две батерии за по-дълго време на работа и постоянна производителност. Скоростта на ножовете може да се регулира с натискането на един бутон от 3000, 3400 и 3800 оборота в минута, което ви дава възможност да избирате между ефективно покриване на големи площи и отличен завършек. С диапазон на височината на косене от 20 до 125 мм и двуточково регулиране на височината, лесно можете да се адаптирате към различни видове тревни площи. Въпреки размера си, самоходната косачка LMX 7600 е изключително маневрена. С тегло само 47 кг, той е значително по-лек от сравними бензинови модели, благодарение на композитната платформа от PC-PBT, подсилена с метално шаси и брони за допълнителна издръжливост. Сгъваемите дръжки ProX улесняват транспортирането и съхранението, а системата с два лоста за управление осигурява бърза и безопасна работа. Здравият дизайн в комбинация с лекото тегло ви дава отличен контрол върху косачката, като същевременно гарантира, че е достатъчно издръжлива за най-тежките задачи. Косачката е оборудвана с функции, предназначени за професионална употреба, включва LED фарове за косене рано сутрин или късно вечер и от свързаност за проследяване и диагностика. С големия 88 литров кош за събиране на трева ще прекарвате по-малко време в изпразването му и повече време в работа. LMX 7600 предлага 3 в едно функция за косене – събиране, мулчиране или странично изхвърляне, което ви дава гъвкавост при различни задачи и според предпочитанията на клиентите. В сравнение с бензиновите конкуренти, LMX 7600 предлага по-лека конструкция, по-тиха работа и по-ниски разходи за поддръжка, без да прави компромис с производителността. Това е по-чисто, по-умно и по-ефективно решение за съвременния професионален озеленител. LMX 7600 е повече от просто професионална косачка. Това е изключително мощен и професионален инструмент, създаден специално за да ви помогне да работите по-бързо, по-умно и по-устойчиво. EGO – мощ отвъд всякакво въображение.